Ajde, daj. Da. Даже и аз мога да се включа. Супер, тук е много яко. Да, той ще снима, ако му пречи. Добър, да. Какво наливаш? Какво? Става въпрос. Рам наливаш. Какво да има? Има ли? Памет? Един час няма сняме, той един час няма. Не. Мога да разбера това кълдели и кълдели. Не. Не мога да се снима само тук. Кой значи ще ходи за такова тема? А какво ли да се снимам така? Ема една Надя има. Там магазините на Ларошка да държат двамата брата. Не знам дали се знам. Елияни такъв държат. Не знам. Ама какво ще такова от... Прибира се. Ще купуват. На пазара. пазара ти ми рисала някакви. Купила ми авокадо да ми трябва салата. Аз не съм Оня никога плейбой нямал. обаче е много хубаво. А? Плейбой. Плейбой много. Плейбоя е качествен. Това е на френската фирма, коя беше там. Не е лошо. А то си ти казах, от ефтините са добре тести. Стрита. Стрейт. Това не е стрейт. И това е добър. Аз имах един. Това е към 30 лева. Аз така да си. Най-риба ми беше. Абе, Какво натисна? малко надигане малко. Горе? Давай. Горе. Много си нашла? Да. Направим после на фиджера. Взема една погнатка. Аз една 3 въз, имаш материала. Тя разбира ли 3 въз? До 60. До 60. Супер е това. Значи, 60 дня GSM. После си викам, закроем този GSM, по-колко това
паркирите. Без точно. Да. Сега, идеите има. А? Като моя имал да се свещенствени идеи. Да. Сега може да намеря пътя. Легално да се 3000 тона Никона. С Никона, с канон. Има Олимп, ама тя на Никоните не стават обективи. Нали говорите там, че да Взаимозаменяеми. Тук мога да ти давам обективи, ако знаеш. Ти може да еш някакъв евентуално. О, тачи. О, добре. Аха. Това ще ви пърти. Защото снимам, за ти това съм аз снимам. Горе е много дай. Да пуснем после в YouTube. Това знаеш ли, че Светло ма снима един път? То има ли такова? Клипове? Кое? Светло. Кой? Светло има ли клипове да снима? Не, аз имам.